Здравейте, доктор Димитрова. Вие сте млад и перспективен зъболекар. Мога ли така да кажа? Здравейте, да. Благодаря. Зъболекар винаги ли означава болка? Слава Богу, със съвременните методи в денталната медицина болка вече няма. За съжаление, Наистина ли? Наистина, категорично го заявявам. За съжаление, все още има пациенти обаче, които пазят в себе си страха и притеснението от ходене на зъболекар, който им е насъден от преди доста години, което смятам, че с помощ на денталния лекар, с правилно отношение, този страх се преодолява. Вие наскоро направихте така вашето студио една програма Pro Bono за деца от домовете. Какви са ви наблюденията за зъбния статус на децата? Ние като цяло с колегите от денталното студио, в което работи, сме доста социално ангажирани от началото на тази година всъщност. Нещата започнаха още в февруари месец. Решихме да дадем възможност на повече хора да се допитат до нашите професионални съвети, да се възползват от нашите услуги. И започнахме всъщност с един петък в месеца безплатни прегледи и консултации за всеки, който има нужда от преглед или просто да вземе второ мнение. И някак си така по естествен път се случиха нещата пролетта, началото на април месец беше. Бяхме поканени да участваме в инициативата на Фондацията за социална промяна и включване. И всъщност какво направихме? На 5 младежи от Дом Възможност на възраст между 17 и 27 години направихме безплатни прегледи, почистване на зъбен камък, основно почистване на всички зъби и обучение в орална хигиена, как да почистват зъбите си в къщи, така че да се предпазят от развитието на кариес и натрупването на зъбен камък за в бъдеще, както им подарихме води за уста. Кога трябва да купим първата четка за зъби на детето? Почистването на детските зъби започва още с пробива на първите зъби, но то се прави от майката с обтриване с марличка, както и има четки за зъби, то не е точно четка като чорапче за пръст, с гумени накрайничета, с които всъщност майката поставя чорапчето на пръста си и обтрива зъбките, за да ги почиства. Реално между втората и третата година пробиват всички млечни зъби и влизат в функция. Купуването на първата четка не е свързано точно с правилното измиване на зъбите от децата. Родителите тогава също трябва да помагат. По-скоро целта на първата четка за зъби е детето вече да свикне, че има един такъв ритуал, наречен миене на зъби, който трябва да се прави сутрин и вечер. Той е много приятен, премахва червечетата по зъбите, които правят големи черни дупки. Трябва под формата на игра. Под формата на игра, да. Всъщност вечер, примерно, родителите взимат децата с тях в банята и заедно, точно под формата на игра, на забавление, да се прави това измиване на зъби. Има ли наистина разлика между пастата за зъби за деца и за възрастни? Да, трябва да има. Детските пасти трябва да бъдат без флуор, по простата причина, че децата още нямат инстинкт, т.е. рефлекс да изплюват, а преглъщат всичко. Моята племенница в момента, в който сложа паста, и само прави и до там с пастата за зъби. Така че е хубаво да няма флуор, защото пък да не се предозира детето с флуор. Добре, голям проблем за някои родители е, че децата им като малки си смучат пръст. Да. Пръст, биберони и да, така това нататък. неимоверно води до някакво изкривяване на зъбите, предполагам. Да, така е. Смученето на пръсти на биберон, защото, примерно, биберона може да се махне, обаче пръста няма как. И всъщност това довежда до изкривяване основно на горната челюст и до изтръкване на горните предни зъбки навън ветрилообразно. Това от своя страна може да доведе до неправилно преглъщане, т.е. езика започва да се пъха между зъбките. В интерес на истината, ако на време и колкото се може по-рано се отстрани този вреден навик... Как става? Имате ли някакъв опит в това отношение? Има, това е предимно ангажимент на родителите. Когато видят, че детето налапва най-често палец, просто трябва да му отвлекат вниманието на друго място. Да го заиграят по някакъв начин. Освен това има и разни специални лакове с горчив вкус, които също примерно могат да бъдат намазвани ръчичките. Освен това има и такива ръкавички, с които децата да спят нощно време, защото нощта като малък съм чул, че люта чушка натривали
пръста. Доста жестоко, нали? И на мен така ми звучи, да. Да. Кои храни са вредни за зъбите? Основно бих казала газираните, от гледна точка на това, че съдържа доста киселини в тях и способства за развитието на кариес. Сладките храни също, и то по-скоро те предразполагат към кариес, защото децата нямат още правилни навици за хигиена. Не могат да си изчеткат зъбите, примерно както възрастен човек. От тази гледна точка е хубаво да се избягват, както и лепкави храни от рода на тези пуканки, които децата от деве хапваха, и чипс. Такива храни водят до полепване на плака по зъбите, която трудно се почиства, нали, още повече, че нямат достатъчно добре изградени навици за орална хигиена, и това довежда до развитие бързо при това на кариес. А наистина ли една ябълка е в състояние така да почисти зъбите, съм чувал? Да, в интерес на истината твърдите храни имат и самоочистваща функция върху зъбите, така че да. Много родители дават вечер чай на детето си. Казват, хайде, мама, да изпиеш едно чайче, така за успокоение. Хубаво е да пиеш чайче. Хубаво ли е наистина? Това е доста вреден навик. Децата да се приспиват с биберон, с чай с мед или с мляко с мед, защото бебето, заспивайки с толкова високо съдържание на захар в устата, просто развитието на кариес само вкърпа вързане. И лошото е, че това се случва при доста малки деца, при които след това лечението на тези кариеси е доста трудно. Вечер само водичка задължително на Вечер препоръчително е, да, само водичка. И след измиване на зъби, просто нищо сладко, никакви чайове, млека и така нататък. Много деца, примерно, вечер си лягат, измиват си зъбите, но казват, хайде малко шоколадче да хапнеш, хайде една вафличка. Задължително измиване на зъбите и след шоколадчето и вафличката. Защото това остава и... Това остава в устата и всъщност от разграждането на захарите се получават киселини, които водят до развитие на кариес на зъбите. И си представете, тази киселина действа цели 8 часа в устата, докато детето спи. През последните месеци доста така се говори за силантите. Какво представлява всъщност това нещо? Даже в момента върви национална кампания за всички деца между 6 и 8 годишна възраст. Доколкото разбрах, има над 200 колеги асоциирани към програмата за цяла България. На oralnaprofilaktika.bg е сайта, в който всеки родител, който иска да направи това добро за детето си, може да провери към кой колега да се обърне. Силантите всъщност запечатват най-дълбоките фисурки, цепнатини на първите постоянни зъби, шестите зъби, които пробиват. Те всъщност не заменят млечни зъби, те пробиват зад последния млечен. И понеже те пробиват с малко по-ниска минерализация, отколкото са, примерно, постоянните зъби на възрастните, първо. Второ, трудно се почистват, защото са много назад в устата. Реално те са последните зъби. И от тази гледна точка е хубаво да се направи това силанизиране. Тоест, поставя се един течен материал в тази най-дълбоката фисурка на зъбите и с фотополимеризираща лампа този материал се втвърдява. Боли ли? Не, категорично не. Единственото нещо, което се прави, е да се почисти хубаво зъбчето, да няма плака в най-дълбоките места, и след това се залива с този течен материал. Тук сте ни донесли, това ли са тези така модерни брекети? Брекет, да. Правилно ли се казва? Брекет. Да не го бъркаме с брикети. Не брекети, брекет. Брекет, да. Какво представлява това? Някакви телове гледам тук. Да, значи брекетите се залепват по всички зъби. Тяхната идея е да коригират кривите зъби и да оправят захапката. Примерно, ако едно дете си е смукало пръста, когато му пробият всички постоянни зъби, се поставят брекети, за да може да бъде коригирана тази деформация. Можем ли да кажем, че са едно време ще скобички, които слагаха на зъбите? Не, по-модерно е. По-модерно? По-модерно е определено. Сваля ли се вечер това? Не. Това му е хубавото, че не се сваля и не зависи от това детето дали ще го носи или няма да го носи, както се със. Аз ви благодаря за това участие, доктор Димитрова. Времето ни доста напредна. Благодарим ви, че бяхте с нас, уважаеми зрители. Останете и с програмата на БНТ2. Утре колегите от Варна ще ви разкажат за детските играчки, как да превърнем детските играчки в нещо много забавно и интересно за нашите деца. Приятен ден!